С затоплянето на времето, облеклото ни става все по-скъдно и натрупаните килца през зимата започват много да се личат през тънките панталони и късите поли. И идва момента, в който започваме да съжаляваме за всичко похапнато през зимата и особено сега по празниците. А и лятото наближава и на всеки му се ходи на моринци, обаче когато се съблечем и не се харесаме с банския, става много лошо. Да, аз например всяко лято си изглеждам като тюлен на плажа, пък много би ми се искал да съм русалка, но вих какво да правиш. Добре, тюлена е много красиво животно. Но все пак, ако сте решили да влезете във форма, не е необходимо да гладувате и да гледате завистливо хората, които си похапват сладко-сладко около вас. Точно по тази причина потърсихме фитнес инструкторът от фитнес клуб по културизъм Мартин Руменов. Чуйте неговите съвети в следващото видео.